Добър ден, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Райчевски с предаването Прокудени от бащин край. Постоянна тема на нашето предаване е отнетото землище и съдбата на хилядите бежанци, които са били принудени на сила да напуснат своите родни места и след това те и техните потомци десетилетия наред да страдат в тежката бежанска олис. В началото на всяко наше предаване ние напомняме за отнетото българско землище. Ще го направим днес, макар и бегло, за да си помни и знае от всички ни, най-вече, както казваме винаги, от младите хора на България, които имат по-малка възможност да знаят тая част от нашата трагична българска история. Винаги започваме от Северна Добруджа или Златна Добруджа, както наричаме тази плодородна земя, люлка на Спрухова България, така останала у нас в съзнанието ни чрез учебниците. По Влашката земя минаваме на запад, минаваме река Дунава, по поречето на река Българска Морава, където самото название на името показва какви са били, какво е било населението, което дало това име. Говорим за българите в албанските земи, албанските планини, стигаме до гораните, за българите от Вардарска Македония, Егейска Македония, разбира се, за Беломорска Тракия, която ще е така акцент на днешното ни предаване. С особена така мъка и горест разказваме или пък разговаряме с потомци на бежанци от Източна Тракия, която претърпя най-тежката драма, геноцид, както днеска наричаме това престъпление спрямо човечеството, или пък етническо прочистване през 1913 година. В предаването не става дума и ще става и бъдеще и за българите от Мала Азия, изгонени там една година след източно-тракийските българи, и за всички онези места и земи, където те са избягали, отишли, за да запазят своята етническа принадлежност и да се съхранят като българи с говорещи български майчин език. Днес предаването ни е посветено, както споменах в началото, акцента му е върху Западна Тракия или западната Беломорска Тракия. Ние защо наричаме Беломорска Тракия? Защото за нас Егейско море, както е известно, както го обозначено на географските карти, за нас е Беломорието, Бяло море, така е в българския говор, българската традиция, като опозиция на Черно море. Повода е едно интересен културен факт, за него ще стане дума, ще ми извините. Поканял съм, разбира се, по тая тема няма кой друг, нашия така сътрудник, приятел, съратник и най-добър познаваш на Западна Тракия Димитър Шалапатов. Добър ден, господин Шалапатов. Повода е негово проява, за която ще говорим през много време, но преди това искам няколко минути да отделя на нашите зрители, които са ни изпратили книги, писма и други неща, да ги представим с... Значи, преди всичко ще започна отново с сборник Тракия, в който пак виновник е Димитър Шалапатов. Поредният том 8 на сборник Тракия, 8 том на Тракийския научен институт филиал Хасково. Издаване 2018 година. Великолепен сборник, доста обемист, но с него ще имаме възможност пак с господин Шалапатов да го представим в някои следващите предаване. Тогава ще говорим подробно за него. Аз сега го виждам. И му благодаря. Искам да благодаря и на Стефан Пейков, автор на една интересна книга, която ми е изпратил. Кметовете на Несебър след 1878 година. Защо е показан в нашето предаване? Защо казваме интересна? Защото Несебър е един много известен град. Не само у нас, на широко по света във връзка с международния туризъм. Но ние знаем, че Несебър след... войните за обединение поема голяма, дава убежище на огромен брой бежанци от Македония и Траки. Само към 1927 година в Несебър са оземлени и настанени 285 бежански семейства от Македония или македонски българи и 31 семейства тракийски българи. Не случайно в тази книга 7 ще видим, че 7 от кметовите на Несебър са потомци на македонски българи. Това е част от историята на съдбата на бежанците, които са били принудени да напуснат принудително своите родни места. За още една книга искам да спомена.
отдавна, от дълги, така от много време чакана, за която не е споменавал много пъти, не сме говорили. История на село Черничево, най-после имаме пред себе си, като произведение вече завършено, с автори Енчо Тодоров, Цано Лазаров. Книгата е интересна, защото тя представя съдбата на едно хубаво българско селище днеска по границата, но до известно време знаем, че след Балканската война там се разъграват по време на Балканската война, пък и преди това събитие, които съвпадат с съдбата на много от българските села в Ивайловградско и в Западна Тракия. Аз съм, няма да говоря за нея сега, защото очаквам така ентусиастите, които поеха инициативата за издаването на тази книга, както имаме оговорка, да гостуват в определено от тях време и ще тогава ще посветим едно цяло предаване на тази книга и за съдбата на нейните хора. Има какво много интересно да споделим като тяхна дейност и по опазване на паметта и като така хранители на живата народна тракийска традиция. Големият е повод, на който стана причина да заглавим нашето предаване Български християнски храмове в Беломорска Тракия. Така е темата на нашето предаване. Това е великолепната изложба, която бе показана на 25-ти този месец в Хасково. И каталога към нея, който е пък друг шедьовър, друго така постижение на българската полиграфия и на албумни издания. Автори на двете е Димитър Шалапатов, като в тази изложба, а същевременно и на каталога, той е не само автор на текстовете, той е автор и на снимките, които са направени на тези 41 църкви, християнски храмове в Западна Тракия, които той е посетил, обходил, заснел, обработил. Той е, така да се каже, издател на каталога. Той е всъщност не само каталог, той си албум. Издание е книга, той е албум. Каталог е така слабо, бегло казано. Затова днеска решихме, представянето беше на 25-ти, имаше цялата голяма част от хасковската общественост беше така уважи тази изложба, голям интерес, дори още преди да започне ученици, минавайки през града, виждайки тези хубави снимки, тези ярки храмови, снети по съвременно, с високо качество, ги привлякоха и навлязаха в изложбата, разгледаха, откриха я така, преди да бъде официално открит, имах удоволствието да присъствам на нея, да видя какъв интерес. Надявам се, тя ще седи два месеца, може би две седмици или два месеца, това ще каже автора, но тя ще посети и други селища и вярвам, че ще предизвика голям интерес. Затова днеска, чрез нашата телевизия, чрез екрана на Национална телевизия СКАТ, искаме да направим това достояние по-широко, да много по-голяма аудитория да могат да я видят и онези, които не могат да посетят този хубав южен тракийски град, да добият представа, пък и не само той, да чуят много интересни неща по това как са заснемани и какво всъщност може най-същественото за всеки един от храмовите. Така ще минем, преминаваме направо към темата. Добър ден отново, господин Шалапатов. Значи, първият въпрос, преди да почнем, сега вие няма да пропусна да добавя, че всъщност тя идва като естествено следствие след българските християнски селища в Западна Беломорска Тракия. Книгата, която ние представихме, книга променила представата ни за състоянието на Западна Тракия и Беломорска Тракия днес като българско огнище. В нея са показани не само историята на всички български селища, не българските корени на населението, което днес пази още спомен, независимо дали пази майчиния си език навсякъде, включително и на места, където са останали българо-махмедани, запазили спомена за своите съседи и пресъздават тази история. Тази история, пътя по който той достигна да възстанови и да опише селищата и да остави на поколенията не само вярна следа, но един паметник и документ за родните места на предците. Това предхожда естествено. Тази книга аз виждам като естествено продължение
български християнски храмове в Западна Беломорска Тракия като изложба, но все пак да ви запитам, вие да не говоря аз, вие да кажете, кое беше повода, за да направите тази изложба и как я реализирахте като опит, като впечатление и като усилие. Най-кратко, за да преминем направо към, след това директно към самия филмов нагледен материал, фотографски. Добър ден на всички зрители. Повода да направя тази изложба е това, че почти всички църкви, които даже всички, които ги имам, които съм ги снимал, съм ги публикувал в моята книга, но там мащаба е дребен. Аз винаги съм се вълнувал, когато видя църква в по-голям формат. Виждал съм по някои проекти църкви в България, църкви в примерно някои от крайните части на нашата родина и съм развълнували. И аз реших, наистина, дойде ми идеята, това нещо аз да го събера и да мога да го изложа в една изложбена зала и голяма част от потомците на тракийските българи, които са немалко в Хаско, някъде около 30% са, тези, които не могат да посетят родните места на своите предци, да могат да я видят тази изложба, а не само хасковли. Мисля, че тази изложба ще бъде интересна и за голяма част на потомците в Пловдив, на тракийци в Пловдив, а не само и на тракийци, а и други македонски българи. Аз споменах в началото, че в Стара Загора, примерно Ямбул, Бургас, а не на последно място и София. Мисля, че тази изложба трябва да види бял свят и София. Даже аз имам уверението на председателя на настоящия парламент госпожа Караянчева, по възможност да я представим и там, за да може да бъде отразена в националните медии също, защото наистина тя е много интересна и тя показва историята на това, което остана от българската култура, от българския дух в Беломорска Тракия. И аз все пак трябва да подчертая, че всъщност господин Шалапатов избра нашето предаване, нашата медия, телевизия СКАТ, да първата премиера, така да се каже, като в медиите да бъдем домакини. Еми то е нормално, естествено, продължение на всичко това, което ние с вас сме правили за популяризирането на историята на тракийските българи от Беломорието и Източна Тракия. Това, което правим с вас, повече от 20 предавания имаме тук в студиото на телевизия СКАТ, така че е нормално да бъде работим с вас, работим с професор Пламен Плъв, работим и с други автори колеги, на предавания в телевизия СКАТ, така че нормално тук да и тя е най-патриотичната телевизия, както всички я знаят. Така че е нормално тук да бъде представено. Сега днес аз се надявам доста хора да останат доволни от това, което ще видят. Защото ние ще след малко ще почнем да показваме и снимки. Всички църкви, да, църкви като по няколко думи. Сега искам да кажа, че бройката на църквите беше определена от друго. Не от това, че това са всички църкви. Аз затова съм написал български, не българските храмове в Беломорска Тракия, защото изложената площ в галерия Форум в Хаско, която е на едно хубаво място до театъра, можеше да победе толкова, около 40 големи платна. Големи пана. И аз затова направих 40. Мисля, че още могат поне още 40, че и повече, защото български има още доста такива църкви, макар и съвремени, в които живеят българи от така наречените патришисти, от така наречените парапанковци. Така че все пак и тези църкви можехме да покажем, като че там живеят българи и какви са техните църкви, да видят наистина, че църквите са и никакво поддържение и така нататък. Но и самия брой 40 никак не е малък, защото аз споменах в началото, че още преди да открием група туристи, пътуващи на екскурзия в Хаско, които така остана с впечатление, дори не са и от тези градове, които избра, изведнъж това ги впечатли и влезаха. И някои от тях за пръв път разбраха, че в Беломорието има българско, е имало българско население, има български църкви стари. Значи самият този факт. Нека сега, докато почнем за младите хора, надявам се, че по този начин наистина ще предизвикаме младите хора да опознаят историята на беломорските българи, тракийските българи от Беломорието, като е видят, даже аз съм предвидел, евентуално ти е по-хубо да дойдат да видят в галерия Форум, но съм предвидел при възможност, след като приключи изложбата в галерия Форум до две седмици,
някъде, да изложа по няколко църкви в средните училища в Хаско, което да. Също ще бъде хубаво, ако по-възможно, може би и повече по-късно, но младите хора да привикнат да видят, че тази територия е била българска и там все още има българска духовна територия. Всъщност, там, в тези църкви, большинството тези църкви са от 19 век. Още от 1860 година, 1830, когато вече се разрешава наново да се стоят по-големи църкви. Вие ще ги видите тези църкви. До 1905 година беше последната. Това е униатската църква в Кайсело. В всичко случай, значи, това са паметници на българското духовно присъствие в тези земи. И тази изложба е една фотодокументалистика на точно това, което сме оставили. Да почнем, защото може би като разказваме тези неща, ще ни свърши времето, ще ни намали времето, за да видят. А пък по-важно е това, което ще покажа. Почнете да ги показвате. Ето, подред, по няколко думи. Ами това е църквата в село Башкице, Свети Атанас, строена 1866 година. За моя голяма изненада, сега като отида тази година да я снимам наново, тъй като аз ги имам от преди годините снимал, винаги като отида да ги снимам, беше бойдисана в бяло. И за моя голямо очудване, голяма радост, сега виждаме каменната и облицовка. Извадена, да. Нали, гръцките власти или гръцкото там духовна власт е решила да е направи така да приравни с естественото, когато е била строена църквата. И всъщност сега вече се добрява в автентичния си вид. Всъщност, единствено, което е там съвременното, са тези предверия, които имат в гръцките църкви. Виждате, там има едно предверие. Там се палят свещите, за да не се утъмнява вътре, където има стенописи, икони и така нататък. Но все пак можем и, нали, все пак ние си имаме представа, ние не първичен. Основната сграда какво представлява, това е нашата българска църква. Какво мога да кажа за селото, накратко мога да кажа няколко думи. Селото е едно от най-богатите български села. Село Башкице, там са основно ден поминък и било всъщност куприно производство, куприната буба. И заедно с съседното село, което в момента се намира в България, Гюче, Бонари и Сив, Кларинец сега, те са произвеждали най-много от куприната буба, така че имали са много пари. Поминък, който осигурява доход добър. Да, поминък, който осигурява много добър доход. Така. Още, нека да кажа, че добре. До 1878 година всъщност минават към езархията, строят училище, третажно училище имат там. Така че самото село са били много едини и са закупили един чифлик, турски чифлик, и после, когато ликвидират имота си през 27 година под спогодата Хмендари Смолов, те получават едни пари селото и учредяват фундация Башкице, която знаем всички и която помага за тракийското дело в България. Не правят ли те дума, който е? Да, направи за Свилен град дума, стипендии са давали. Не, тук в София? И София имат част от парите, са дадени от точно този фонд Башкице за построяването на дома в тракийския дом. Където днес се помещава? Където се помещава наистина тракийската организация. Днеска, така. Следващия кадър. Ето това. Следващата снимка е на съседно село, на някъде около 15 км. Това е село Караклисе или нещо Мавроклисе. Това е църквата Свети Георги, строена 1830 година. Снимал съм я от задната част, от апсидата, както виждате. Пак тя си величи, че е стара от това време. Единствено там, гледам, прозорците малко са променени, са и подобрили с някаква пластмаса догора. Отпреди не съм я снимал, защото там е боядисан отпреди и не прилича на този автентичен вид, който има. Също селото е все още има тези старите къщи, двуетажните, етажни къщи на бобарството. Самото село останали от... И тя е доста обширна също, не? Да, селото на българското време. Гърците си имат построена нова църква, Свети Илия. Тя за това се вижда малко като че неосвоена площа, неокусена. Не, това е отзади. Това е на край селото. Тя е на край селото. Затова е така. Не, това не е във двора, това е отзади вече вън. Но точно от края на селото. Тук са, вдясно са и гробищата на старото българско. Да, старото българско гробище. Така че това е. Има доста хора от това село, които живеят в Свиленградско, Малки Воден. Има един наш активен тракийски българин, Петър Ангел, който е командвал сам разстрела си от село Малки Воден 1944 година, мисля, че беше.
разстрелян. Занимавал се с съпротивата, но той е точно роден 1918 година в това село. Хората живеят в Свиленград, Хаско и Тополовград има. Така че, нека да бъдем към така, следващата, ако обичате. Да влезем по график. Ето. Така. Ами тук, това е една църквата Свети Архангели Михаил и Гаврил в село Крушево или днешно Коринво се казва. Когато ходих преди 10 години и открих тази църква, вратата беше отворена, беше нали, вътре празна църквата, само едни кадилници имаше там и така нататък. Покрива беше в плачевно състояние. Аз се бях малко разстроил, че ще се отиде тази църква. Даже точно тогава почна да пиша книгата Български християнски свещи, даже в текста съм оставил така, че за съжаление тази църква се руши, няма кой да ремонтира и така нататък. Трябваше да търся нали, чрез гръцки власти, евентуално се запази по някакъв начин църквата, но когато отидах след година да снимам вече за книгата наново, видях в този вид църквата, без това отпреди, което беше отпреди този пак навес, който всъщност тук не е, но притворът, не знам за какво са го направили този навес, всъщност да променя облика на българската църква, но това е, оттам си има плоча. Да, в традиционната българска църква има някаква притворна, няма такива навеси. Значи има плоча, там се пише точно името на църквата, на гръцки език, защото това било още по времето на патриаршията, 1857 година. Когато в училищата и в църквите се е говорило. И там пише, когато е направена църквата. Така, следващата. Дай да минем към следващата църква. Следващата, тази вече е една такава църква, която, нека да обърне повече внимание на нея, тази църква има в книгата на Любомир Мелетич. Това е църквата Свети Димитър, унятската църква Свети Димитър, която до, всъщност те са приели унията в веднага след като част от българското население. Ще добавя, че изложбата се откри по време на твоя именден. Ден преди именния. Ден пак в Димитър. Не е толкова, не трябва случайност, така се получи. Но в книгата на Мелетич снимката има с една ограда и с едни черничеви дървета. 1913 година е снимал тази църква професор Мелетич. И като това, което се вижда апсидата сега апсидата, поправена или... Защото... Не, поправена, тя е поправена. Тя стоя точно когато църквата в село Крушево беше ремонтирана, беше и почти по същото време беше ремонтирана и тази църква. Тя беше тази като склад, беше заключена с дъски закована и така нататък, прозорците бяха опушени, но не знам сега дали аз с моето присъствие там, с интереса, който имах към тези църкви, защото разговарях с хора и така нататък, и двете места... Вероятно, това е подбудило и властите да се активират. Най-вероятно, те са силно духовни и са много добронамерени. Силно религиозни хора, да. Духовно религиозни хора и са много добронамерени и са решили, може би, че грехота да оставят така. Че един българин се интересува от тези църкви, а те си ги изоставили така. И даже той ми каза, този клисаря на другата църква, че тази църква ще осветят под името Светя Неделя, Агио Кераки. Света неделя, неделя на Керакия, неделя на гръцки. Но аз им казах, че Света Димитър, те не знаели, че се казва също Света Димитър. Те може би не са знаели, че се казва Света Димитър. Църква. Както другата църква, голямата, тя е 1800, после ще видим и не, и тя е Света Димитър. Така че това е. Тази църква е свързана исторически, наистина с онези кланета, 12-та година е свързана много. Но да не говорим по тази тема, по-накратко тогава, да минем на другата, следващата църква. Покажете следващата. Следващата църква е точно тази Свети Димитър. На същото село. На същото село. Тя е 1835 година. Тя камбаната е всъщност 1920 година, преди да тръгнат за България, понеже когато не отнема тази територия, българите е освещават тази църква с наново. Те ремонтират и поръчат камбана от България, от София, 200 кг камбана. Сега са поръчали тази, не, тази камбана, тя има много интересна история, се взимат и не я оставят там. Тази история. А сега не... къде е пренесена камбаната? Знае ли си? Камбаната се знае, но тя минава през... Отиват в Северна България, носят се, отстъпват за малко на друго село, което нямат камбана, вземат се и накрая, когато вече се установят в Ивайлоград или Ивайлоградския край, те се носят и в църквата Света Богородица на Ивайлоград камбаната огласява и днес
нали, като би се чува в той съседство с този район, нали, символично се чува и в този район. И се прави връзката, да. Но нещо интересно за този, за тази църква, мога да кажа, че преди 10 години ходих, пак и там беше попа на църквата, от село Лавара, или старото име Салтъки. И той е много добронерен. Там са от тези българи парапанковци, поп Папаяни. И той каза, велате на църковния празник, да дойдете тук на празника. И аз му казвам, добре, ще дойдем до година. Не, не, до година не се знае дали ще съм жив. Аз мисля, че му казвам това нещо, нека пак да го кажа. И след месец отиваме пак по този път, минавам и питам клисаря, който е мой добър приятел. И ми викам, къде е попа, какво стана? О, попа умря. И какво стана? То наистина съдбата е такава. Един камион, той е възрастен, че беше на 80 години попа, един камион го ударил и наистина е починал. Yeah. Така че това е свързано с тази църква. Да минем към следващата. Следващата, ако обичате, следващия кадър. Ами, следващата е на село Янули. Или старото Янолян. Янули е нещо, аз малко отзад напред. Да. Днешното Янули. Там живеят българи от тези патриаршисти или от Ивайловградско, които са преселили след 22-23-25 година. За да поясним, тези, които искат да останат верни на патриаршата, а не към екзархията, са преселили от Ивайловградско. Значи, там са българи от Ивайловградско живеят, но църквата си е запазена от това време, от село Янове. Янове, което 1878 година имал 400 семейства, но 300 семейства от тях след освободителната война решават, тъй като това остава в рамките на Османската империя, идват в България, но остава 100 семейства, но накрая 1912 година, 13-та година до Балканската война, те се нарастат до 180 семейства, така че после вече още 180 семейства напущат пределите на село Янорен и живеят сега в България, в Свиленградско, в Северна България отиват там, където е в Търговишко, Светлин, село Светлин основно. Така че за това село е писал и Златко Попчев, той е писал за село Каяджик, за другото село, защото те са съседни села едно до друго. Добре, нека да видим следващата, ако обичате, да. Ето тези. А тук вече е нещо, което много ме вълнува. Ще поразкажеш малко. Това е село Пишман. Останала е само тази камбанария. Аз съм я снимал от два ъгъла. Камбанарията на църквата Свети Георги. Църквата също е съборена в основи, но се личат основите, къде се намира. Това е селото на Пия Поп Тендафил, тракийски войвода. Всъщност имаш два кадра събрани. Да се видят. От две различни погледа. Да. От две страни. Тя се запазила, тъй като виждате, там има едни каменни плочи, които са свързани с желязни скоби, да, и ни позволяват от дъжда, от студа да се разруши. Но ако природата не може да ги разруши, то като гледам, за съжаление има и маняри, които не знам какво могат да намерят там. Долу е скала, камък и копаят в тази скала, търсят нещо, което не ми го побира ума, но такава е самата истина. Това само продължава да нарушават. Но какво мога да кажа за това село? Това село е последното, непохитено през тази злокобна 13-та година. Някъде на 26-ти турците го бастисват. След Армаганското клане на 25-ти септември. Но те са вече избягали. На 26 септември го нападат и избиват няколко от по-възрастните хора, отличат жени, отличат добитък и така нататък. И е последното село наистина, което е бастисано или унищожено, запалено от турците и първото, което спира да функционира като такова, защото вече след това българите не се завръщат, защото е много в гората, изолирано и отиват в селата Чукурвирен, Куньори и още едно друго село, което пък самите негови жители са напуснали. Нека да минем към следващото. Ако обича. Следващата. Еми следващата, тази красива така църква, е църквата на селото, в което е роден капитан Петко Войвода. Тук е роден и моят дядо, Петко Тодоров Шалапатов. Фамилията Шалапатов е от там. От Доган Хисар. Доган Хисар. Богородица е църквата.
Успение Богородично, всъщност, края на август. Сега, вижда се долу в левия ъгъл, по-малък, да, това е от... Щях да го кажа, да. То се вижда, значи, до 1994 година църквата не беше така разкрасена. И тъй като а тогава... също старата, малката снимка, да, показва какво е. Ще кажа, до тогава тя си била необлицована, като тази снимка, долната снимка. Но 1994 година направихме едни съвместни такива срещи с повод капитан Петко Войвода, да, неговото рождение 1948-1944 година, 150 годишната от, мисля, че беше от рождението на капитан Петко Войвода, и те са, за да повременят малко, пак са направили тази пристройка. Ето, може би точно тази среща облицовали се църквата отпред, но снимал съм църквата и сега е така отзади, само пак по каменната облицовка, камък, както е естествено, апсидата отзади. Единствено този прозорец сам, който се сложи отзади, е нещо по-съвременно. Църквата и сега е така отзади, и от тази северната страна не е облицована, но съм снимал само апсидата. Така че църквата си автентична, 1835 година е правена. В нея кръщаван самия капитан Петко Войвода. И бяхме там преди няколко години. Да, да, ходили сме и други хора, и самия Васил Михайлов съм говорил там в това село, който играл ролята на капитан Петко Войвода. Там сме спали, има хотел и така. Да, нека да видим следващата. Така, следващата църква? Следващата Свети Георги. Свети Георги в село Дервент. За съжаление, всъщност не може да се види така, както трябва да се види. Тя е била, значи, църква, която строена 1806 година. Е, тази предната част пак я няма, е строена предварително. Тя е била пак копана в земята. Първата църква на село Дервент, на това богато село Дервент. И това, но нека ще минем към следващата църква, после ще говорим повече за Дервент. Свети Георги, 1806 година е правената. Нека да минем към следващата. Следващата, да. Следващата църква е Свети Димитър, 1843 година, на село Иникови, Дидея Гачко, или тогава сега се казва Яна, но тук има само няколко такива стопански постройки с малки вилички. Но църквата е голяма, тя говори, тя е голяма, че е била църква на голямо село. Селото било много голямо, това е било поминъка му, на селото е бил земеделие, нивите са били долу, стигали се до днешния Дидея Гач. Долу са били нивите, там са имали и дамове, имат една махала, дамето и казва, долу сега днешна Пелагия. И това село на 2-3 км нагоре, те се го търсят, тъй като са обидени няколко села от района, малки села. Избрали са го там, тъй като климата е много здравословен, и там са го основали, вода си имало. И всъщност те са били и камилари. Значи поминъкът им бил долу земеделие, изключително силно земеделие са имали, и камиларство, търговци са имали, съвършили такива услуги с пренос на... Не, само това ще припомня, че камиларството е било поминък, свързан с транспорта. Да. Това е било почти единствената транспортна възможност в... Не единствената, една много силно към 1870 година се е строяла барон Хиршовата железница от Турция, от Одрин до Дидея Гач, и всъщност другата железница от Дидея Гач до към Солун, Кавала Солун, на другата фирма Джонкинсон, което е. И всъщност тогава, за да се строи железницата, е трябвало много транспорт на камилите. Да. И камилярството се разраства изключително много. Но после, парадоксът е, че след като се построяват железниците... Те тръгват вече из на северна. Не, камилярството тогава вече след това запада. Значи 10-20 години, докато се строи железницата, то се разраства. На много камили стават. Но после вече почва да запада, защото железница се замества общо взето. Това е, но големия... но то продължава и доста след това, защото да, стига чак до Стара планина. Докато си дойдат в България, даже тези от Иники, от Дервент, камиларски, Бадума, тези села, които са били камиларски, те си идат с камилиците тук в Тополоград, даже се било чак до Стара планина са стигали, до Бургаско. Те са вършили работи. Следващата снимка, църква. Това е... Ами следващата, това е много интересна. Това е снимката, тя на три части съм снимал. Общия изглед на църквата, скалната църква си Тодор, там където е това дърво, едно голямо дърво. Това е скална църква. Това е скална църква с стълбички и така нататък, доста на високо в скалата.
там отсеща точно където какво да има едно парнарово дърво, което е голямо пиковно дърво. То се вижда там отгоре в средата. Долу дясно се вижда вътре какво представлява скалата. Има стенописи от древни времена, вътре има и също икони. Усеща това, което съм изкарал горе, точно хвоза на църквата, вдясно камбанарията как е била, се слага там, има едно дърво горе вдясно и там се окачва и камбаната. Значи, има ли се и камбанария на църквата, всяка година на Тодоров ден там са се извършили надбягване до самата църква, тя е в реката Индере и съседни села са отивали да се покланят в паметната. Тоест, тя не е все, тя не, няколко села съборно място. Да, тя е съборно, тя иначе е в землището на село Дервен, но там са отивали село Иники, от село. Тоест, не е в центъра на селото, не е в селото. Да, село Бадва, тоест... не, тя е на 10 км от, някъде от село Дервен. Но съседните бъдат даже едно от тези села Кърка, останало, там са останали, тъй като са били патриаршисти, те са останали в. Тоест, там. Съседите България да, са останали в Кърка. Следващата църква, да видим. Ако обичате следващата. Ами следващата църква е на село Турбалаки, 1886 година е осветявана и правена. Това е църквата на Летен. Какво на е поверието за името му Турбалака? С кого свързват? Еми, от, не, те казват това... там едни предположения, нали аз съм чел, но за мен... Това са етимологи, да. Турско, турско Балаки. Разбирате ли? От името от турци. Те казват от Турби, Балаки и така нататък. За мен от турско Балаки. Защото от началото са живели там турци. И после българите от Балакио малко по малко купуват имоти и създават това село Балакио. И защото имаме и друго село Балакио, което е на 3-4 км западно от... Всъщност не западно, северно се явява тук, защото гледам северо-западно, да, северо-источно. Не северо-западно. Както имаме българско, къде е от руско. Да, да, да. Така че да минаваме. Така, следващата. Следващата църква, какво по-скоро е прак. Е Свети Спиридон в село Балъки, другото съседно село. Тя се църква, аз съм, мисля, че, защото в спомените на Димитър Карев е казва много стара. Много стара, другата ще види после. Ясно, 1806 година, но, другата църква, Света Богородица, а тази Свети Спиридон много стара. Аз затова мисля, че някъде 17-18 век е правена тази църква. Тя е малка. Тоест преди още и Гърция да получи да се освободи. Тоест, да, преди, да. Тя са, тя е бъде Гърция 1827, кога беше да се освобождаваше. Така че тези църкви, които са около 1800, са преди още Гърция са освободи, са строени. Така че дайте да видим следващата църква. Следващата църква, ако обичаш. Следващата църква сега се казва Свети Илия. Обаче върха на цялото Свети Илия и там е един параклис, но... Ей, то се вижда в дъното. Да, но това е нашата църква Света Богородица, според спомените на Димитър българската, Карен. Българската, да. Българската Света Богородица. Тя също 1806 година дава Димитър Карев, че е строена. Била вкопана в земята, но тя са също ниска църква. Но тя се... Лошото, че нали, не се е възстановили. Тя е ремонтират много често, но се е бойдисали. Няма този автентичен вид и... Както показвали в началото. Който има. Тя са иначе дебели около 70-80 см стените. Ниска е. Вътре в тази църква доскоро имаше, преди съм ходил, нямаше, имаше икони на български. После правяха един ремонт и ми се, как ми се радваха и ми показваха, че иконите горе на светите с българските имена. Сега пак ремонтирам, мисля, че пак са ги сложили, така че има живеят в момента. Дано са ги сложили, защото е възможно... В момента, нали, от старите българи, които са били местници, са останали, то селото било някъде около 1878, около 400 къщи. Но след това намалят на 230 и след това остават 6 семейства, които 6 семейства после се пръскат. Но в момента има българи, които живеят там, но това са българите от източна Тракия. Но не знаят, за съжаление, не знаят и българи. Тези, които ги години, майка им, нали, баща им са знаели, но тези млади хора, които са някъде на 50-60 години вече, те самите не знаят български. Но помня, знаят, че са дошли от Тракия. Знаят, че са българи. Не, те ми казват, той е българин и така нататък. Знам, че има българи в тези. Това село. Нека следващата да видим. Следващата, ако обичате, покажете следващата. Еми следващото това е... Това е част от църквата, апсида повече, или? Това е апсида, част от църквата на село Урумжик, Свети Димитър, 1850 година. Вижда се и камбанарията. Това е село Урумжик, което, примерно, когато ходих нали, да я търся, им казаха къде е старата църква и те казаха, българската църква извън селото. Но, те си я наричат още и местните хора. Там се живее основно българското население, но то вече е погърчено население. Дори Стоил Шишков е говорил на
Милетич го обвинява, че Милетич го описал като гръцко селище, а там са преселници от съседните български села, големите, от Доганки, сега до Мъздире, и българско село. Какво е характерно това село? Точно тук някъде, в този район, когато 13-та година на 24-ти вечерта, на 23-ти вечерта спът колоната от бежанци, тук е състанали тези погроми, грабежи, изнасилване над българско население, когато тръгват да го гонят от Дея Гач към Марица, го водят към Фери. Нека да така, следващата, ако обичате. Следващата е църквата Си Георгия в село Чамерен. Чамерен, село, което е над село Лъджикай. Смъртта през 1908 година. Какво е характерно? Този Петър Васков, Лазар Маджаров и Гишанов намират смъртта си точно когато са бягали към това село, търсейки спасение. Умират между двете села са убити, между село Лъджики и село Чамера. Нека ми към следващата църква. И следващата църква, сега не мога да, трябва пак да говоря за нея. Това е, може би, най-богатото село Дервен, което видяхме, че има църква Свети Георги от 1806 година. Тази църква е 1868 година. Строена, виждате, че тя е много красива, но вида е още от тогава. Единствено сега, може би, цветовете, нали, са други. Има малка постройка, но там страни, една постройка в страни. Но се вижда, че църквата е голяма. Селото е едно от, може би, и най-богатото село, тъй като само за две години църковното наследство успява да събере пари, за да построи. Значи ние обикновено коментираха тези, които гледаха изложбата, докато там присъствах. Направи впечатление на мнозина и разменихме с тях думи. Казват, вижте как в Гърция, казаха Гърция за тях, как са поддържани будиствени, какви просторни и как добре е подредени с църквите, защо у нас не са така. Погледнато сега, когато се връщаме към периода, когато са строени, всъщност това са църкви, строени от българите. Значи това е било наша обща традиция. Защото тя не сега е въздигната, не сега е оформена като архитектура и като обем и като пространство. Е будистна. Тя и когато се е построили, е била не по-малко красива. Тя си е красива. Тя има лека политична промяна. Това е била общо българската практика. Просто ние сме изостанали тук нашата традиция. Не, защото е в Гърция. При нас е прекъсна традицията от тези последните там 40-50 години социализъм. Тогава беше прекъснато. Иначе нашите хора ще си бъдат такива църкви. Храмове и така нататък. Пак ще се върне. И сега има възраждане, виждаме отново се възобновява. Тоест и нашите църкви в България един ден ще станат всички такива. Интересното е тази камънария, страхотна камънария, тя е правена още тогава, две години. 1870 година е почнала да се строи тази камънария. Тоест още преди руско-турската война. Камънарията е правена веднага след църквата и я дарява всъщност един от богатите дервенци. Той казва, най-напред ще направи една камалерия на църквата и тогава, каквото стане, го завещавам на моите наследници. Така че, това е наследници, за да изчакат камалерията тогава. Може би следващата църква. Така, следващата, ако обичате. Следващата църква е село Козлуки. Селото, което е изпълнявало в един момент значи, условията, обязаности, духовните, тъй като са имали проблеми след преди Балканската война, не са давали възможност на българите да си служат, защото трябвало да искали да се пее на български, спрял да пее владиката на български в гъркоманци. Те също са в гръцки села, махлите църквите в Гимържина са българи. Да. Обаче после те са вече напредъка на погръщане напреднали. Всъщност не пее и те решават, даже е достигнало там да не се погребат българите, които са бойкотирали църковните... Гръцките. Да, защото те са богати. Ние имаме някъде около 300-400 човека. Има бикяри от горе, от Родопите, слизат долу да строят. Да. Кой като търговец, кой като занечие и така нататък. И те си искат да ги преобщават, затова са ги глезили. Но в един момент се нарушават тези върна. Нашите искат да си пее на български. И тъй като това не се позволява, значи почнат да не дават да се погребат българи в гробища в Гимержина. И всъщност погребали се и гробища точно това село. Тази църква е Преображение Господне, строена 1830 година в село Козлуки. Всъщност това предверие пак е допълнително правено. Това е за село Козлуки. 1830 година, това е едни от първите църкви. От първите църкви, които са правени, тя са че архитектурата, нали? Тя също беше бойдисана. Защото нови църкви до Дибиш за Балкански, до Одрински мирен договор не се е позволявало да се строят. Значи това предверие е сега ново правено. Нека да видим към следващата църква. Така, следващата, ако обичате.
Следващата е в село, съседното село Дерекио или днешно Пандросос. А Каридия беше, да знаете, Козуки, да. Предното се, новото име е Каридия. Това пак има едно предверие. Вляво се вижда, да. Когато съм ходил, нали, това е българска църква, така много добро мене беше. Наскоро и тя беше също бяла, но сега гледам и не са изчукали, остават също... Излезе камъка. Да, камъка излезе, което много така ме зарадва. Единствено, тя е предверена, но няма значение. Тя се личи какво представлява църквата. Че, то се личи, че е кръпка, че допълнително да, е правена. Да, Свети Илия в село. Тук една, значи, беше много интересно, даже с една баба Руса, която беше на 100 години, баба Руса Киричиева, тя, нейните предци са от горни Дереки, отгоре са дошли. Тя после в Тополовград... Момчулов си горни Дереки. ...запределници. И исках да отида да видя с нея, да ми каже къде са трите бряста, където става събора, защото аз ги търся, има много брястове, но той сега нали, малко имаше една болест там и не можа да се уверя, но с баба Руса есента беше добре, есента вече на 101 години, не можа да отида и това не можа да го направя, но все пак това е за село директно, нека да мине към следващата. Така, следващото? Ами следващата съм показал една типична пак църква, сега единствено 4 години, църква за Св. Димитър, на село Коюнка, което се намира няколко километра от Ксанти. То е типично парапанковско село. Общо зато сега в момента живеят там повече българи мухамедани, по-малко българи от тези гъркоманите, които нали, те са гършели и така нататък. Но сега има повече в Гюмюрджина. Но това е, затова се да покажа и от този род, българите парапанковци, на тяхна църква. Търпи. Нека да минем към следващата църква. Следващата църква, ако обичате. Следващата църква е в село Иникио или Кръстополе. Старото име преди 500 години Кръстополе. Да. 600 години, още преди нашествието на турците се е казвало старото българско име Кръстополе, после по турско Иникио и сега е Ставрополи. Всъщност оттам е Георги Челбуров, нашият големият производител. Да, не сме имали предаване за него. Преди 3 години го направихме, мисля, че беше почетен граждан на Хасково. Той е прототип там, на, мисля, че на Борис Морев беше по книгата на Димитър Димов. Тютюн, Тютюн, да. Така че те са много интересни борбите там. Яков Змейков, че участвал един учител от село Врутук, Вардовско. Яков Змейков, че оставил спомени много интересни. Да, спомени. Оттам е и сегашния голям той български писател от Македония, Младен Сърбиновски, който има материал в този сбор. Триумфът на нищо, да, неговата книга публицистична. Специално ще говорим. Триумфът на нищо в тази книга. Така че 1859 година направена тази църква Стоп Благовещение Богородично. Има ли се една стара църква с Архангел Михаил? Аз се търсих дано са оставили нещо от нея, но за съжаление съборили се най-вероятно, не мога да откъде питам, не мога да откъде. Има няколко практики, останали от старото време и са направили една нова грандоманска такава църква Св. Архангел Михаил, която съвременно все пак и тя е наша, защото там са оставили 40 български патриаршески семейства. Те се делят някъде 1875-80 година се делят вече на гъркомани. Значи това винаги било, преди било, нали, ние сме изповядвали патриаршата, но тогава, че когато се образува езархията, се отделят. До образуване на езархията, по задължение всички се забелеят да. Към ведомството на Вселенската патриарша. Да. Нека да минем към другата църква. Добре, следващата хубава. Напред във времето. Еми, тази красива църква е в манастирския комплекс Св. Никола, или църквата Св. Никола на Порто Лагос. Значи, там сме имали постоянно около 200 рибари. От тук от Родопите. Тя е много известна. Да. Имало и наблизо и овчари. Общото, родопчани са осъществявали риболова по Бяло море към в тази част на Бяло море. Парите са събирали основно от българите да поддържат този комплекс. Както и горе имаме още един манастир в Балкана. Така, следващата, да. Ако обичате. Ето тази. Тази в албума е друга снимка, да, аз смених. Защото ми стори по-важно, но тази все пак е църквата Св. Васили в село Биятли. В албума ми е снимката на в изложбата, сложих Св. Илия в село Малък Дервент. Там е, тя се личи и стената на... Там са и гробищата, но нека да ми към следващата. Така, следващата снимка, ако обичате? Еми, това е една друга пак типична снимка. Тя е нова църква на село Козлукьо или днешно Козмио.
И когато се отиде, нали, питах наскоро един български, един турчин от Кърджалийско, абе, българи къде е? Нещо той говори, нали, там има помаци, турци, гърци, а българи има ли? Да, да, българи има много в Козмио. Викам, аз знам, че има българи в Козмио, така че ето от съвсем друг източник, потвърждение, че българите са в село Кичико или Козмио, тази сетия, това се казва. Тя обслужва и тях, да. Не, те са българи. Това село са българи, те са останали. Там по времето преди се го дели на българи парапанковци и чисти българи. Но никой, почти никой. Не, имам, чисти, след 44-та година имам беженци в Пловдив от това село. Даже съм ходил с хора от Пловдив, които казва, братовчетки ми е там, нали, Вуйчо, нали, останал там и така нататък, село Козмио. Дайте на следващата. Следващата? Следващата село Денизлер, църква Св. Иван Кръстител, 1831 година. Тя, виждате тук, това са съвремени тук отпредем, но съм ходил отзади, все пак така останала с старата апсида, с всичкото, отпредем модернизирана, но село, което е дало беженци в България, изключително всички са беженци в България на това село. Нека да ми е следващата, ако обичате. Следващата снимка. Ще видим сега. Да. Следващата снимка е Свети Димитър, строена 1842 година. Не си ги подбирал само на името твоя патрон? Не, шмята, не, не. Да. Свети Георги, ви знаете, че са най-различни. Свети Димитър много разпространен, да. Тя пак е претърпяла промени, защото с моя приятел, който ходиме с него, каза, тя църквата беше малко в по-друг вид и тя наистина се е поразнообразили. Дали се някакво разширение тук, конструктивно се е променили, но там е мястото, на това място си била, малко се ремонтирали, конструктивно се попроменили с Димитър. Така, следващата? Да. Ами, тук вече става въпрос тази църква Свети Никола, тук е църквата Свети Никола, но строена няколко пъти е един път през 1850 година, други път нещо някъде 1990 година и 50-та е ремонтирана, тя стара църква Свети Никола, върху нея и накрая 1990 на нов ремонт я правя. И тъй като останал само тази ултарната част, аз реших да не я снимам, но и затова реших да снимам този параклис Свети Илия. Този параклис го има в един от сборниците. Костин Гунчин го снимал 1911 година с цялото население на село Карачкай, днешното Диони. Това е село Карачкай, днешното Диони. Интересно е от другата страна. Цялото село е фотодокументирано. Това е параклис Свети Илия и тези хора, които са там, нека да знаят, че ето го практически. Той е пак малко ремонтирал. Да, ние имаме една великолепна снимка на Карачко Кьой, селото в празника един ден. Да, именно. С свещеника цялото село в 13 година. Това, това говори. Великолепна снимка. Да, нека да видим следващата. Следващата, ако. Следващата, ако обичате. Следващата снимка е вече село Макри. Знам, че там сме имали българи. От чубанки се преселват. Там си има българи местни от село, от селото, и то от тези гъркоманици останали. Стана Анастасия църквата, 1831 година е правена, така че също автентична българска, пак тази постройка е направена. Явно това е стил за укрепване, за да падат. Не толкова за укрепване, ама не знам. Не, за да променят вида. Защита от, от дъжд и други, но и да променят вида. Предния път, когато в книгата ми няма го този навес, го няма отпреди. Той, този навес е правен от дърво. Нямаше го този навес. Аз имам предвид, да е съвременно, съвременна реконструкция. Нека да видим следващите снимки. Така. Ето, това са автентичните. Пак без пристройката. 1862 година църквата Свети Георги в село Кара Куржили, днешно Курфили. Там е правена без тази... наскоро мисля, че нямаше етап. Предна част е нямаше доскоро. Това, което говорим, бялото, което е пристройка, да, пристройка, което се появява към всяка стара българ. Беше без тази пристройка, но сега го има. Но тази църква си е автентично, чисто българска. Но всички, нали, българи са преселили в България. То са били, има и турско, две махали било, турска махала, турска махала. Сидят, турци сидят в Пали, Крофили му казват. Те се остават там. Да, те се остават, но българите са изселени всички. Така че... И сега ползват новите заселници. Да, нека да видим още на следващата снимка. Ще успеем сега да, някой, и да не можем да стигнем. Добър, добър време на успех да се представим. Да покажем всички. Църква Свети Георги в село Суфлар или нещо на ските, 1895 година строена, пак тези църкви бяха, тази си беше така, тази не беше
по единствена, тя седеше автентично, докато предната беше и тя по единствена, но сега нали, изчукана и вида е по-автентичен. Единствено тези камбанери малко са по-натруфени, като гледам, са малко допълнително оправени. Иначе сградата на църквата си е нашата от преди 120 години. Така, нека да минем към следващата снимка. Ето една много красива църква, на църквата на село Чубанкьой. Там минава и жепи линията. Тя на това село историята е много интересна. Там е Мара Михайлова в това село. Тя и голяма книга има за историята на Чубанкьой. Да. Сега аз този път внимателно си загледах, защото тя е строена 1852 година, малко раздвижена, но какво видях? Видях, че тази църква също е по някакъв начин ремонтирана. Горе тази всъщност изток, южната част на стената е автентична. После западната част тя е разширявана на запад, западна разширявана е по-ново правена, вече когато са дошли гърците. Но това си е църквата, българската църква с конструктивни промени на село, нали, разширили се малко на село Чубанка. Дай да видим следващата църква. Така, следващата, ако обичате. Следващата църква на село Каладжидире. Едно голямо българско село. 500 къщи имало според Милетич, Разбойникови и така нататък. Едно много пострадало село през 1913 година. Но той се вижда каква масивна е църквата, стабилна. Значи, да, тази църква, тя също е била отчаяно, но се възстановявали. Много лошо състояние, но се възстановили. И сега ето и камбанарията се вижда, и самата църква се вижда, че от това време артитурата, като тези, които са сега в Одрин, Българската църква Св. Константинина, горе-долу този вид, тя е строена 1857 година, която е строена малко по-късно, е строена и тази Одринската Св. Константина и Елена. Интересно, че тогава е имало в това село две църкви. Тази Св. Димитър и Св. Георгия е имало старата църква. И когато са делили, когато са правили един вид плебисцит на хората, нали, да си покажат. Допитване, кои са българите, кои са гърците. Накрая се оказало, че гърци няма. Една стара баба отиса в другата църква, Свети Георгий, защото не чула, че става въпрос за деление. Защото тя трябва да върви на друго място била. Така че тази църква е интересна. Сега в момента има около 30 вили там в това село. Имаме един млад свещеник, който е много добронамерен и накани там да отиваме на празници и така нататък, да помогнем да разчистим гробищата на българите. Така че нека да минем към следващата. Това е много добро отношение. Да. Еми, следващата, това много трудно го открих. Значи, много се притеснявах, че няма да мога да покажа нищо от село Кушанли. Защото църквата е така голяма, огромна, разкрасена, тя е съвременна. Няма нищо общо от нас, което това не е тая църква. Не, тази тя е тук. И пак, благодаря на Костелин Гунчев, виждам, това е практика с Спас, усеща, виждам една голяма постройка и викам ясно, това трябва да Свети Спас, защото усеща трябва да църквата и отида, нали, през дървета, аз видях оттатък църквата, която е била съборена и то сега този практика Свети Спас, което се всеки година на Спас в един са правили събора на селото, е пак са направили такива и на него са го поразкрасили с тези навеси и са го разширявали, но това е практика Свети Спас на село Кушанли, потомците, които ходят там и търсят къде е църквата. Църквата, старата църква, нали, на същото място построена новата църква. Доказателство е снимката на Гунчев от... Пък и хората да ги питат, те ще го кажат, че е така. Нека да видим следващата. Така, следващата, да можем да сванем до няколко минути. Да, гордо сме началом. Това е църквата село Хаджилар, съседно село. Даже имам един приятел, майка му от село Хаджилар, каза се Митко Дяков, баща му от Кушанли. Така че Свети Георги се казва. Тя също е модернизирана, но типична стара българска църква. Защото имате нова гръцка църква. Та нашата се е поразкъсили, малко конструктивно се разширили, разчупили се покрива нагоре. Така че това е. Следващата да видим. Следващата? Следващата Свети Иван в Мароне. Значи църквата, в която е се е венчал капитан Петко Воевода. Пак е свързан с капитан Петко Воевода. Следващата да видим минутката, която имаме, да покажем повече. Да. Така, следващата е Бадума, 1804 година, в Купана. Ето, вижте, ниска църква. Камбанарията е висока. Камбанарията е висока, да. Вижда се. Купана, ниска църква. Половината от църквата е под земята. 1804 година. Така, следващата? Следващата на моята баба църквата, 1844 година, Рождество Богородица, Малка Богородица.
църквата, хиялата, казахме, годината капитан Петко Войвода, камбанарията... Е малко е... наклонена, изглежда на това от фокус. Еми така, да. Малко така от снимката, не е наклонена. Не е като така, Пиза, следващата да, по-бързо. Следващата ето снимка, да, останах още 2-3 църкви. Това е в село Мараша, от така наречени патриаршистски села. Да. Дали са беженци в България, Васил Михайлов е точно от тези беженци баща му, а тази е Мароня. Това е Комарли. Тези две са патриаршистки села, които са дали в България също беженци. Малко беженци, но повече са останали и там живеят. Значи това са български църкви, нови църкви, но с българско население. В този смисъл съм ги дал. Какво происход в България, да. Това е църквата в село Сушили, Си Димитър Солонски. Това е вече. 1844 година, снимали са хора преди 15 години някъде. Това са всъщност руини от църквата. Руини от църквата, тъй като в момента са израснени дървета и това съм снимал тази стара. Да, и това е на село Манастир. Църквата, всъщност там е била църквата Богородица. Колинджов. Да, Колинджов, черковната чешма, се вижда и големия чинар. Така, сега, за минутка, секундите, които останаха, когато открихме изложбата, последни думи, когато открихме изложбата и си отивах към автогарата, ме спря един човек, който продаваше мед. И му попита, бе, ви защо във вашето предаване не сте казали нищо за изпитли? Една дума само за изпитли. Еми, изпитли се казва Спелео, намира се между Арда и Марица. Така, благодаря. Да, друг път ще поговорим за него. Уважаеми зрители, благодаря ви, че бяхме заедно. Да благодарим на Димитър Шалапатов. Мисля, че нашите зрители видяха интересни неща. Българските църкви, българската памет в Беломорието. Ще се видим отново в следващата неделя в 15:00 часа. А до тогава останете с предаването на Национална телевизия СКАТ.